Днес изправяме Баце Сандев срещу 6 жени. Една от тях е Стела, дали той ще може да я намери, не знам. Сега искам с гордост и чест да представя моя най-атлетичен, най-красив, най-уникален, най-хубав, най-всичко приятел. И най-енергичен. И най-енергичен забрави. Благодаря ви. Благодаря ви, сър. Как си? Дръжи така, да. Нещо с толкова, че искаш ви, да ти докарам. Не, от възрастта ми е вече, Йони. Докарах ти два бастуна. Изхвърляйте този човек от тук. Хайде да започваме, бе, пипай. Здравей, Йони. Много се радвам, че съм тук. Малко съм притеснен, защото ти изтегли голям заем, за да съм днес тук твой гост, но... Е, 5000 лева, къде не съм ги дал? А да, но той е заем. Затова искам да ти подаря. Аз ви казвам, че това е най-уникалният човек, който аз познавам. Той е щедър, по-щедър. Аз затова искам да ти подаря чисто новата ни и първа книга с Тело и с Криси. Казва се 24 часа. Това е едно така загадъчно заглавие, ще разбереш защо. Като я прочетеш за 24 часа, заповядай. Много благодаря. И надявам се да ти хареса, разбира се. Не знам защо, но имам чувството, че Стела в друг епизод след няколко седмици също ще ми подари книга. Не знам, ти имаш такива виждания в бъдеще. Да, имам дарба по принцип да гледам напред в нещата. Това е хубаво, но се притеснявам, за заема се притеснявам. Много хуй хамстерчета тук. Готино е, не издавай, но има много готини неща, да. Супер, благодаря много за подаръка. И аз благодаря, много ти е готино тук, много е светличко, сигурно плащаш голяма сметка за тук, но... Не колкото на тебе, ама да. Но въпрос е да връзваш двата края. Мога ли да направя реклама на книгата или не ми даваш? Не. Добре, давай, айде. Ма кажи, най-яката такова. Най-яката такова. Такова. А най-цветната, най-готината. Най-цветната, най-готината. Между другото да издам. Между другото да издам. Така, вътре така. Има една история, която наистина с Тео бяхме на косъм от смъртта. Много интересна книгата. За съжаление не можах да... Нали, но тук съм при тебе, но в крайна сметка да, общо взето. Благодаря ти много. Да. Така че ще остава линк, може да отидете и си поръчате книгата, за да подкрепим нашите сладури, приятели, семейство. Баце Сандев. Да. Адамс. Баце Сандев и Стела. Да, съм ти си уникален. Аз съм хуморист и... Ще намериш ли Стела, ме интересува днес? Естествено. Не съм много сигурен, но нека да видим. Естествено. А сега нека да представим и нашите участнички. Яница, известна е като инфлуенсър. Хриси също е инфлуенсър. Елеонор има сестра инфлуенсър. Йоана и тя има сестра инфлуенсър. Стела, тя е жена на Сандев, който е инфлуенсър. И Ивелина, която е, познайте какво, инфлуенсър. Това са нашите прекрасни участнички, а сега нека да минаваме към кръг едно. Това едното е преди зиро. Нали го знаеш това? Знам го. Това е хубаво да се знае. 3, 2, 1. 1, зиро. Започваме с първи кръг, в който Сандев получава по един шамар от всяка Стела, докато е с превръзка на очите. Баце, ти вече разбра, но искам да ти представя. Чу, да! И първия кръг, където сега ще ти затворя очите и ще отидем от другата страна при мацките и ще отнесеш по един шамар. Стела, бие ли ти шамар? Добре, много яка идея. Ево, айде. Айде и ще гледам епизод. Айде, смей се. Надявам се момичетата да са склонни към тебе и да не са много агресивни. Да. Стела, била ли ти е шамар, ме интересува? Биеме, тормозиме и да ти кажа. Значи ще нас, я познаеш лесно. Да ти кажа между нас, нали никой не ни... Никой не ни слуша. Между нас. Тормозиме много, биеме къмшици, такова... Айде. Зле е работата. Не, Йони. Аз се разстроих, бе, брат. Йони. Как може такъв мъж, такъв мъж като тебе, 130 кг да го... Айде, бе, 130 кг! Така, виж, та... Моля ти, сега съм тук в Иданка. Глед как съм се барвал за тебе днеска. Ходил съм на фитнес специално. Не съм, но съм се постарал. Какви са сега тези... Виж сега, това е твоята помощна дъска. Да. С която можеш да си помагаш тук, да си пишеш да, може би не. И после да се ориентираш кой да махаш. Имаме 5 кръга, всеки кръг махаш по един. И накрая дали ще остане Стела. Всичко зависи от теб, мой човек. Какво те притеснява? А, нищо. Нищо. Аз това дойдох да ме бият, да ме тормозат, да ме изтезават. Да те унижават, ай, да те тумчат. Тормози ме. Обичам. Еми, отиваме от другата страна. Готов ли си, батенце? Не, не, не. Така, нашите момичета са номерирани от 1 до 6. Да. Така, супер. Ще идват, удрат и шамар, аз ще казвам номер 1, номер 2, номер 3. Топ. И ти трябва да си запомниш, после отиваме на дъската. Топ. И там трябва да изгониш една.
Моя. Моцка. Стари. Ти отвори. Номер едно, заповядай. Не, чакай, бе. О, Боже. Добре, моля ви се. Сега, аз нищо не съм ви направил момиченца, нали? Вие сте... А, откъде да знаем, че не си. Моля ви се. Само ме предупреждайте преди да такова. Аз мога ли да клякам, да залягам, да правя като Джеки Чан? Може, може. Ау! Ужас! Как Алма! Се... Как се... За какво така му дани, ма? За... Изхвърляте и от тука на буклука! Как се стори тоя шимар? Може да бъде Стела? Не. Просто... Как преценяваш така от един шимар? Не, не. Ми... Де я знам, не беше Стела. Добре, номер две, заповядай при нас. О, моля ви се по-лекичко. Три, две, едно. Номер 3, заповядай. Това не беше Стела. Йоане, как ти се връзвам на... Майде по-леко, де, моля ви се, вие луди ли сте? Айде сериозно сега, стига. Това можеш ли да е Стела номер 3? Не! Помниш ли си ги подред или те се зашемети мозъка вече? Бе, не ми е много смешно вече. Айде. Само ако не сте дали палец нагоре, не сте се абонирали за моя канал, Баци Санде. Камерата е на там. Моя канал, Баци Санде в YouTube, моля ви се. И на Йони може, ма той много ме турмози. Номер 4. Хора, знаете ли как гадно бият шамари? Моля ви се по-лекичко, наистина моля ви. Стела. Това кой номер беше? Номер 4 е това. Не е сигурно дали е тя. Не е сигурно. Тя пък може да ми е набрала от вчера нещо. Ма наистина моля ви се по-леко. Номер 5. Да бе! Сега това... Добре, аз помогам по-леко, те са леки. Колко беше? 4 и 5, моля ви. 4 и 5. И номер 6, заповядай. Тук има засилка, да знаеш. Боже, получа удар, Иване! Аз защо се навивам, не знам! Ще получа удар! Айде, Боже, господи! Заповядай с мене в другата стая. Мале, Боже, какво си причиних? И пак, всъщност, добре. О, Боже. Вече можеш да сваляш маската. Сваляй маската. Ма ти сълзички ли имаш, бе? Ма биха! Ох, ми! Ти знаеш как ме биха, Йоане, как ме стезаваха! Предлагам ти да се насочим към дъската на истината. Секунда. Казах ти да не идваш пян на мои продукции. Шива, как си иска, бе! Добре. Дай да разсъждаваме логично. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ей, тия където сте оттам първите три. Сега. Не мога, знаеш колко е трудно ти бият шамари? Дай сега, 1, 6. Сега, добре, сериозно. Може би... Не... С тия думички трябва да говорим, нали? Да. Забавен съм. Сега. Значи първите три ме изкъртиха. И те ескалираха! Ти разбираш ли, първо беше малко, после дуф, и после дуф, нали най-силното. Три беше много, много силно. Три беше, не знам какво беше. Мисля, че го бъркаш, мисля, че двойката беше много силна. Аз вече се задам кой, какво се случва. Да, аз понеже ще играя от твой отбор, ти казвам, че втория беше най-силният шамар. Де ти откина главата. Да, откина ме, отсекъде ме откина. Направо ми откина душата, така че три не е. Ти чуваш ли ме какво ти говоря? Че две беше най-силният шамар.
Ама да, ама и три беше много силен шамар. Добре, ти, добре. Не беше на мое място и не знаеш какви бяха силни шамарите. Сега, две не, три не, абсурд, теме, не е много нужно се да ревизираха. Ти... Айде. Айде. Не е нужно тук да са ти подред. Имаш право да си правиш каквото искаш тази дъска. Ма ти няма да ми казваш кое къде ще подреждам, бе. Е, даваш му 5000 лева да участва в видео и гледай как се държи с тебе. Не ви лежал? И 5000 за първи кръг? Ти дали разбра? Не, няма такава оговорка. Mm-hmm. Добре, ти смяташ, че... А имахме ли оговорка да ме биеш тука, да ме изтезаваш? Подписал си декларациите, вече може да си прави какво ти иска. Подпиши тука, ще е забавно. Подпиши. Идва втори рунд, където ще има шут в газа. Само да знаеш. Не. Вече не. Сега. Така, първи, втори и трети смяташ, че не са, 4, 5 и 6 смяташ, че може би или още не си ги разпределил. Значи 4, нали, се молех, моля ви, и беше много лекичко. Червено ли ми е? Ама това може, защото ти се помолил. Тя Стела може викаш... вече да е минала със силния шамар. А викаш, молитвите ми бяха чути. Да. Добре, значи 4 беше леко, 5 беше леко и 6 очаквах да е силно, пък беше средно. Така че 6 остава на може би, а 4 и 5 отиват в да. Значи ти си убеден, че Стела няма да ти удари силен шамар. Да. Дори за... Пак казвам, това е сега за първи кръг. Сега вече втори кръг, вече с шутовете и с плесниците и така. Ама трябва да си много внимателен, защото ако Стела е нещо между 1 и 3 и ти просто ти ударила силен шамар, преди ти да почнеш да се молиш... Тя няма да му удари така силно. Може би. Не, не. Мисля, че ще ме пощади. Твоя преценка си е. 6, не знам. 6 ми остана, може би. Тук. 6 така и ти остава в... Да. Добре. Разбрали ме? Добре. Сега е твой ред да кажеш кой номер си тръгва след първи кръг. Ако мисля, че мой ред сега аз им говоря. И като ми се откри. Сега. Не. Жени не се бият, освен ако не са те пребили в YouTube. Но да, това е друга тема. Stay tuned. Давай. А вие дайте палец нагоре. Ма като гледам как се запъти, може и да изядеш дървото. Ще изгоня всички! Онче, вонче! Две. Две ли ти дава съдбата? Чакай ма. Факс ли получи? Две. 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 Да, махай го от дъската номер две. Маля, ако е Стела. Айде! За малко. Само номер две, ако не е Стела. А може беше. Номер две, като дойде да кажа здравей, приятно ми е да се запознаем. Може както искаш, но преди това застани ето така. Ма сега да не биеш. Чакай, идва, идва. Не, не! Номер две, заповядай при нас. А може да се обърна предпазно? Не. Аз ще кажа кога да се има ли някакъв щит нещо? Има ли... Нещо има ли да се защита? Че жена не се бие. Имаш ли, само да те питам, някакви предположения, кои са участничките, другите от Сенстера? Абсолютно никакви. Сетия тази. За Дженифър Лопес, щом не е тук, че имаме скандал с нея, съм окей. Мадона и тя не сме в добри отношения, другите са сетия. Айде Лили Иванова, ако е тук, ще е готово. Е, тук горе е записва песни. Са Лили Иванова беше с един от силните шамари. Добре, 3-2, но обръщай се. Мале! Хризи, защо? Защо, Хризи, кризи ми? Не, искам. Искам да те ударя долу. Не, не, се прибежам, Олце! Оттам ще ми говориш! Не, че сълзи ми излязоха! И аз се разплаках, виж. Миглата и ти се разплака, и аз се разплаках! Без да искам. Беше ми приятно, Хризи. Не си знам силата просто. Готина си, браво, браво. Въпреки силния шамар... Да, да, говорете, говорете, аз тук... Хриси получава като утешителна награда... А, ще получава и тота, я ми дай на мене това! Заповядай да ти е сладко и все така силни шамари да биеш и благодарим на спонсорите на днешното видео неделя. Другия път по-силно. Другия път по-силно. Че не беше силно. Да се знаят на улицата, никой да не ме притеснява. Не, аз закачите, че... Да, това е добра стратегия. Сега хората, дето са го гледали, няма да смеят да припара до тебе. Да. Еми, Хриси, много ти благодаря за участието. Ти напускаш първа. Айде, съжалявам много. Няма проблем, спокоен. Айде. Излезна ли? Сега да не е боксов рунд с кобрата Кличко, нещо. Откъде я те знам? Не знам. Аз предлагам да минаваме към втория рунд. Аз не. Айде, добре. Благодаря.
Вече сме във втори кръг. Сандев е със слушалки, в които ще чува с променен глас отговора на един конкретен въпрос от всяка от дамите. Баце, слагайте слушалки. Вземи в този хубав ден. А, не ли сега? Извиняй. О, аз мислях, че сега закриваме с песен. Извиняй. Дай, дай, давай, давай. Една българска роза от мен. Всички пред екраните! Нека тя да дадомня. Добре, айде. Сериозно. Ох, не мога. Това е любимия ми човек просто. Служи си слушалки. Аз сега ви хора не харесвам. Искай ме, да юбай ме, щом като си страшен машопит. Пишете в коментарите поздрав. Айде, дай, свири Щурче. Много си лигав, много си лигав. Свири Щурче последно. Свири, свири Щурче, всички, ах подудявай ме, не спирай. Тичен. Това винаги обичам да го правя, Глейса. С този глас ми харесваш повече. С този глас си много горещ. Едра мама. Тук съм на подкаст. Как сте, момичета? Добре, готови ли сте да чуете какъв е въпроса и да отговаряте както Стева би отговорила? Накъде е душата ми да бяга? То лошото е, че той човек няма спирка, разбирате ли? Ние до утре мога да снимам това видео и нищо няма да се промени. Той докато си изхъби целият репертуар. Сандев! А защо Азис и Майкъл Джексън имат еднакви поемания на въздух? Това е по-важното. Отговори! Не знам. Нека това да е въпроса. Може ли това да е въпроса? Защо? Е така мога да нагласа, но и Стива да знае отговора. Няма, няма, айде. Не обичам ли... Слушай сега, това е много пикантен въпрос. Мале, по-далеч от микрофона. Да. Въпросът е следният. Виждаш как на телефона на Стела излиза съобщение «Благодаря ти за прекрасната вечер». Какво би ти казала Стела, за да ти се извини? Чувствам или да се оправдае по някакъв начин? Чувствам се като в убийствен пъзел. Готов ли си за номер едно? Да, само да не са в шамари и такова. Готов съм. Ми и мило бях с Поли. Добре, отиваме към участник номер 3. Аз да не забравям шамарите, защото тук... Ами трябваше с някой да ни гледа детето. Като мишчите се смеят нататък. Какво мисли за номер 3? Вселената вика, бати, тук какво мисли за номер 3? Извинявай, бях задрял. А значи номер 3 ми би силен шамар, така че аз съм изключил за винаги в живота ми. Не ме интересува за тебе номер 3! Да минаме към номер 4? Да. Тук номер 4 ти си. Номер 4 и 5 са ми на Кантари 6. Сандев, нали бяхме заедно? Какво мисли за номер 4? Аби... Да, доста добре е. Добре. Добре. Браво на Стела номер 4. Нека да видим на Стела номер 5 какво ще каже. Номер 5 отсъства ли? Искам само да кажа, че много те обичам и че това не е истина. Това беше номер 5. Какво смяташ за номер 5? Пак ли за дрема? Извинявай, да. Значи номер 4 и 5 са... остават в да. Те бяха в може би, или не, добре. Ти па се знаеш къде са, в да са. Добре, и последно номер 6. Да. 6! Биби, много те обичам и знаеш, че никога няма да го направя. Какво мисли за номер 6? Дали в началото ми се чу, сега да не издавам, ние си викаме по един определен начин... Бокук? Не, това е... Не, това е друго. Но си викаме по един определен... Това е като сме ядосен. А като, нали, се обичаме в ежедневието, си викаме по
един определен начин, който тя май така каза. Кажи да е спокойно, може да си коментирам. О, ама този глас може да се махне вече. Че съм вече в... Do you wanna play a game? А значи сега, номер 6 остава... В, може би, абсолютно по същия начин ги подреждам и в този рунд. Абсолютно може би е 6, да са 4 и 5 и не са 1 и 3. Ама ти според мен си останал с някакви... Травми! С някакви травми, да. И тук няма да ги махнеш, докато не ги изгониш те 1 и 3. А ти трябва да се вслушваш много внимателно в думите, кой какво ти е казал. Може да има нещо такова, инсайт. Аз се слушах в шамара. Нали, крещящо беше. Но не е само шамара. Аз съветвам те да не се водиш по един шамар до края на играта. Само това ще ти кажа. А, сега. Помисли хубаво, ама ти сега за един шамар, брат, аз пак ти казвам. Не е шамар, аз си вода, в моята глава тече една сложна мисъл. Сигурен съм, че там е много, никой не мога, много сложен процес. И учителите не го разбираха и затова имах двойка. Няма, че да. Въпросът е, че 1 и 3 и след този рунд на убийствен пъзел, пак мисля, че са не. Затова, уважаеми зрители! Спите ли! В този рунд ще напусне! Да ви чуя! Лиглил? Не, харесвам Лиглил. Мисля, че 1 или 3. Ай, махи, 1 и да се свършва. Не, стига, спирам с лиготите. Номер 1 изхвърча! Махни го от дъската, само така можеш да го махнеш наистина. Как ти вика Стела, когато се обичате? Няма да кажа, защото ще... Не, ще кажа на края на видеото, така че останете до края на видеото. Добре. Как? Абе! Ела, айде. Защо го извика тоя да се бути? Айде, давайте. Мен. Когато Стела обича Сандев, го нарича нагалено нано пенис. Е, браво, това ли беше толкова важно? Това е страшна простотия. Както и да е. Номер 1, заповядай при нас. Боже, колко ми е напрегнат. Последно съм пред изпит нещо. 3-2-1, можеш да се обърнеш. Добре. Ама ти ми биш шамар, какво ти ще смея? Ай, ти, унах, Хриси, се усмихвахте много така. Ма откъде тази сила, бе, момичета? Откъде тази сила? Маличи си, че са приятелки и че живеят заедно. Маличи? А? Какви шамари? Ма така се засилка ли го направи? Така? Право, много ми беше приятно и с теб да се видиме. Еми, заповяда утешителна награда. Аз съм доволна. Явно... Маначи... Ще заягвате още повече с черното кадифе, като раздавате шамари. Ще те избягвам по улиците, ако засечем някъде да знаеш. Страх ме вече. Наплашихте, момчето. Много ти благодаря за участието. Ти се тръгваш втора в това видео. Благодаря. Баце, знаеш ли сега за какво е ред? За какво? За кръг номер 3. Влизаме в пластелинения кръг. Ако Сандев може да е животно, какво животно би бил? Всяка участничка трябва да го направи от пластелин. Добре, дошли и в трети кръг. Аз вече направо съм си тук при момичетата, където ще им дам и какво трябва да направят от пластелин в рамките на 5 минути. Готови ли сте да разберете? Задачата, която трябва да изпълните е... Ако Сандев беше животно, какво щеше да е то? Имате 5 минути да направите каквото решите с пластелин. Времето почва да тече сега. Няма да ги притеснявам за сега. Какво става? Не, това не искам да става. От мен намери ли? Бо.
Мале, мале, мале. Мен ми е интересно дали ще разбере какви са животните. Той е тук, това е... Значи тук има животни от джунглата, от морските дълбини. Десет, девет, осем, седем, шест, пет, едно. Зиро. Ехе. Много добре, браво. Впечатлен съм, между другото. Не очаквах, че се справите толкова добре. Баце, след много труд на нашите дами, да, имаме 4 уникални попадения. Вау. Ето това си ти като животно. Така те оприличават те. Аха! Можеш да взимаш, да си ги фащаш, да си ги разглеждаш, да правиш каквото искаш с тях. Какво мислиш? Е, тук вече много се затрудних. Между другото, много. Искам да поздравя номер 4. Погледни за 5 минути, тя направи лъв. Вау! Да, лъвче май. Да. Да, лъв. Ама скей, гривата и това е много браво. Доста, доста добре, наистина. От друга страна имаме... Номер 4... Тя беше от фаворитите ми. Всъщност, може и да още, но... Лъв, защо? Аз... Интересно, че номер 6 е избрала рибка. А аз съм... А! Даже с зелена коса. Ма това съм аз. Ма това съм аз. Ма много яка рибка. Ами номер 6 доста добре натрупа точки, защото аз съм зодия риби и съм рибка и то с зелена коса, даже ето ме. Ти си златна рибка, не си такава синя. Сега, номер 6 много добре. Ха! Номер 3? Чай за! Това е тигър! Това е тигър, че... Не знам как толкова бързо успява го. Е, това е тигър. Въпрос е... Какво мислиш за тигър? Ти тигър ли си? Зависи кога и къде. Ау! Аз те мислих за лъв повече, ама? Не, аз по никакъв начин не се асоциирам с лъв. Но рибка, да. А тигър, пък на майка една от любимите играчки вкъщи животинчета е тигърче. Така че... Ого! Не, номер 3 е с шамара. Не, глупост, не. Не, абсурд. Абсурд. Това аз много се задълбочих на майка. Не. Дай да разгледаме номер 5, е нещо много интересно. Номер 5? Това е ленивец. Не, какво е това? Не знам. Ленивец със зелена коса и сърце. Аз, мен ми прилича повече на плъхче. Не, бе, това е ленивец като мене. И съм много бавен и не си давам зор. Опитвам се да съм забавен, не успявам. Аз като цяло пробвам много неща, ама не става. Не, иначе... Я говори като ленивец, да видим. One eternity later. И аз съм при рибка. Бъди рибка. Чакай, че съм още ленивец. Искам да ти видя като рибка. Аз съм си рибка, не знам. Аз съм си добродушен, зодия риби, по-скоро такива, нали, неща. Иначе... Чудесно, ти си прекрасна рибка. Аз съм прекрасна рибка, роден за риба, но... Нека да те видим като тигър. Не. Искам да те оприлича просто с животните. Кое се справиш най-добре? Това е тигър ли? Сигурно. А лъва как ще е? Е, лъва е същото. Само че с грива. Само че с грива. Има разлика. Сега. Моля ви, пишете в коментарите добре ли ги направих. Мисля, че съм перфектен. Сега да не се отдалечавам, обаче, че аз съм много задачен Йони. Мале. Не знам. Огледи си хубаво, ела на дъската да преценим сега кой ще е следващия отпаднал. Така. За вкъщи си ги взема, чето. Да. Значи. Ха! Номер 3 е абсурд. Ще я гоним. Може би. Не знам, но...
А защо? Но, защото от шамара седиш. Защото шамара беше покъртителен. Плюс това, аз по никакъв начин не се асоциирам с тигър. Нямам нещо, да я знам. Не, той тигър не се свързвам с тигър, но с ленивец и рибка, виж, нали, особено ленивеца, нали. Това е, това ми е... Мен ме притеснява това да не ти изиграе лоша шега, ако не е ленивец, а някакво друго животно. Не, три беше и шамара, аз не мога да... Тия шамари и не мога ги забравя, разбираш ли? Ти ще ги сънуваш сега... Мен ми остана травма. Знам. Добре, махай номер 3 тогава, щом си решил. Махам номер 3 с гадния шамар, дето ме, гадно ме, е така на 3, е така тука, гадно ме удари и ми остави травми. Е, отмъстителен е бацето, няма какво. Къде го забоде? То в окото даже. Грубянин. Номер 3. Все пак, докато не съм забравил, че аз малко... Малко нема тук много. Две ни от вихара, знам това. И... Малко нема, затова 4 го слагаме на може би, въпреки че ми беше много фаворит. Но с този лов малко ме... Нали... Така че 5-6 остават като доста топ фаворит. И 4 на така третото място. Между второ. Добре. Да. Завърти се сега. Как беше така? Номер 3, заповядай при нас. Е, сега ако е Стела вече, е тук вече не знам. Защо тигър? Аз не знам. Е, нищо, сай да е. Тя получи се забавно видео. И така. 3, 2, 1, можеш да се обърнеш. Да сме живи и здрави. Не е Стела! Ти си е много, нали? Май не сме се запознавали или аз не помня. Да, приятно ми е много. Не се познавате ли, бе? Ами ние покрай Йоанка, къща на инфлуенсерите, да. Може сме се виждали, но май не сме. Нищо, де приятно ми. Нищо, аз създавам приятелство. Чакай, бе, ти ми би шамар, бе! Заповядай, това е черно кадифе. Да си го ядеш със здраве. Да, за хубавия шамар сега. Да ти е сладко. Благодаря. И до нови срещи. Чао, успех. Ох, мерси, ще ми трябва. Време е тогава, що ме добре, да минем и към... Четвърти кръг. Финалът наближава. В кръг 4 всяка Стела облича манекен така, както би се облякал Сандев, според нея. Дали Сандев ще се изненада много и дали ще успее да познае коя не е Стела, следва да разберем. И скъпи приятели, вече сме в четвърти кръг, където аз станах една от стелите. Тук си клюкарстваме с дамите. По принцип аз съм малко по-нестандартен тип като обличане. Сандев той е по-семпъл тип на обличане. Та да, готови ли сте да се впуснете в това приключение? Добре. Номер 4, заповядай. Да видим какво ще успееш да сътвориш. Стела номер 4 в момента избира аутфит. Я си харесвам тебе. Боже господи, какво се случва? Отваряме бидон с кисело зеле. Готов ли си, баце? Винаги. Номер 4 би те облякла така. Да се обръщам? Да. Стела номер 4. Имай предвид, че това са дрехи от моят гардероб. Така ли? Да. Не си мисли, че има една купчина, затова трябва и с това малко да се съобразиш. Значи готино е, ма ти си много готин, ти си, нямаш лоши дрехи, но това не съм аз и Стела не би, въпреки че кожено яки имам, но не нося, не е мое, не е някакси, не съм аз това. Дънките не са ли женски? Аз по-ще ги обуда да виж колко време се дадат, бе. Иначе, да, но не. Разбрали? Да повторям? Напълно те разбрам. Да, но не. Айде за... Време е Стела номер 5 да направи своя аутфит. Той сега бацито му е лесно, вика не е 4, ама... Сега кой знае каква простотия е това? Не обърни се и виж. Е,
Задачен съм, чакай, мозъка ми спира да работи, аз още от шамарите вече се раз... Какво ще кажеш за този стил? Не. Не? Не съм аз това. Не си ти това. Не ми личи, знам, че съм в перфектна форма. Обаче, въпреки... Кое смеш? Но въпреки всичко, не съм аз това. Не си това ти? Да. Махам. Махи си. Изхвърлете го от тука на буклука. Леле Боже, какво се случва? Е, може да се обърнеш и да видим дали поне тук ще се оприличиш. Абстрахирай се, моля те, от женския... Женски долен дънки? Манекен. А, да, извинявай. Женските дънки. Дънките са си много мъжки. Не, окей, разбраха. Но... Ох, не знам вече. Не знам, бе. Виждаш ли се в това? Е, па не ме огледал. Това беше смешка, радно се, че ти засмя. Аз се смея на всичко, аз съм добра публика. Не знам, Йони, не знам. A few moments later. Много женско изглеждат, наистина. Не бе. Отидохме вече в друга... Не, искам да... Йоанна, какво прави? Искам да ти докажа, че... Но хусле те, дънки. Какво правиш бе, човек? Ти ще ги обличаш ти сега? Чакай, моля ти се, какво става? Ма, аз очаквах... Не, бе. Гледаш, ти доста искаш да ми пре... А, ме да, така по-добре. Ама наложи си... Но аз не бих... Глед. Не, аз не мога такива, разбираш ли? Тя ти направи една снимка да видиш. Аз вече не знам... Дай, ама дай по-така, аз ме снимай, да типа така. Дай се кача за Инстаграм. А, така. Така, гле. Е, виж. Бе, всъщност добре седи. Аз си казвам, че... Не знам, Йо. Женският задник всичко разваля. Бе, супер си. Дънките ми, приятелства и какви други неща. Ще ти донеса щендера с дрехи да видиш какъв избор е имал. A few moments later. Кога ще ми платиш за видеото? Като ми задеш фактура. Трети рунд, 15 бона. Ще издам, бе. Сега. Имам чувство, че съм на шопинг. Я чакай сега. Спирай камерите да си избирам сега. Добре. Това яке, Стела няма да ми го избере за мен. Много е готино, някакси не съм аз в него. Това беше 4. Значи ще гоним 4 сигурно. Въпреки че на 4 беше най-лекия шамар от първите най-леки. Добре, гоним ли номер 4 или ще мислиш още? Това ме интересува. Да. Така, взимам решение с лека ръка. Добре, айде, макаме 4! Айде, това няма да го късам, по-нежничко, защото тук нямаше насилие и шамари. Е, така ще го слова, тук си избира дрешки. Ела, айде тук. Че да ми го ковни са с... Ама те са мъжки, нищо, айде. Ела е тук. Ай, поне панталон е женски. Не, стига. Ай, какъв е гадняр. Какъв си гадняр. И разбира се, номер 4 схвърча. Тук що, уважаеми зрители? Номер 4, заповядай при нас. Еми, съжалявам с теб, че ако си ти, но защо? Лъв... Не е тя. Добре, обърни се да видим. И ако е тя, благодаря ви, че гледахте видеото на Йони. Толкова не съм се радвал да те видя, Йоанче! Как си? Аз толкова не съм се радвал, че отпадам. Мале, нали? Мале, браво. Ти си първата, която прегърнах, че другите много лош. Благодаря ти, че така лекичко. Много жал ми стана. Мале, ти като видя как ми отскача главата и сигурно викаш, Боже, да не получиш сътресение. Благодаря за лекичкото погалване. И за това, че е време за финал! Дано да избереш мъдро и правилно. Да, благодаря много. Благодаря много.
Благодаря. Ще знам, че ще пътуваш към Варна един да, сладичко. Да, да, тръгвам сега по пътя. Еми, супер! Благодарим за участието. И аз благодаря за поканата да избереш телчето. Добре, задължително благодаря. Е, много се радваме! И хора, това не е нагласено. Нали така трябваше? В кръг 5 последните две участнички слагат едно и също червило и трябва да целунат Сандев по бузата. Коя от двете целува като Стела? Сандев трябва да прецени. Нека му пожелаем успех. Баце, добре дошъл и в пети кръг. Да. Готов ли си? Да. Момчета, давайте реквизита за пети кръг. Чакай, бе! Кво е това? Не, не, пак! Това на какво ти прилича? Кембе чорба. Боксови ръкавици, с които какво ще се случва? Според тебе какво се случва? Ли пак? Еми, това е положението. Не, бе, шегувам се. А, добре. Ще е нещо много по-романтично. А именно, ще ти затворим очите, ще дойдат двете и едната ще те целуне по тази блуза, другата ще те целуне по тази блуза. Сложили сме им червило, след което ще ти дадеме да се огледаш и да прецениш дали е целувка 1 или целувка 2. Всеки рун става все по-труден и по-труден. Значи... Това е идеята, баце! Решил се да ме мъчиш яко, добре? Така нищо не виждаш, нали? Да, аз си затварям и очите. Така сега стой мирно. Давай това е най-нелепото нещо. Три, едновременно. Три, две, едно. Ако бях Ерген, щях да се радвам, да го целуват, но не съм, Стелче, не съм, не се радвам. Не знам. Абсолютно не знам. Това си беше... Не усети ли страстта на Стела? Заповядай, хвани с телефона и можеш да огледаш едната целувка и другата целувка. Ха! Ами, има нещо, което май ме улеснява, но... Ха! Много е сложно. По принцип, Стела преди няколко месеца си беше сложила малко хиалурон в устните, но той спадна отдавна. Което е тук. На 6. А на 5 има хиалурон. И то има. Така че... Аз пък си мислех, че е 5. Щях да избера 5 да е Стела заради ленивеца, заради сърцето на ленивеца и изобщо, че се е сетила да е ленивец. Но 6 е рибката, което аз... Ама рибката, няма как рибката да не е рибката. Мале, много е сложно, обаче това не е устата на Стела. Мале... Йоанне, спри да ме целуваш. 5 на 99%. Клоня към 5. Ма чакай, какви 99% като ти току-що викаш? Ама не, то... Не, не, рибката не е... Ма са 99% за номер 5. Не, не, рибката беше 6, а 5 беше ленивеца. Да, ма ти що викаш, нали, ленивеца, това и това и това. Ма пък рибката, човек! Ма пък лекия шамар, човек! Ага. Аз съм много объркан. Много и какво преживях, просто не знам. Добре, сега. Кое е финалното ти решение? Заради ленивеца. Заради спортния екип, който беше пък... По принцип в двете целувки има много голяма разлика. Аз като погледна едната е наистина тази много по-обилна от тази. Аз това се замислих. Или е с по-големи устни, или е направено така. По-някакси от... По-масивна. А тук е по-лекичко. Чакай, тук беше кой номер? 5. 5. А тук беше 6. Ние аз през цялото време клона на 5, ленивец е 5. Избирам номер 5. Избираш номер 5. О, боже. Не, така ще го махнеш. Трябва другото да махнеш и да остане 5. Да, да. А, да. И 6. Просто е човек, който... Сега знам къде ще го сложи просто. По някакъв начин ме познава или има нещо свързано с мен този човек. Аз не знам къв. Но остава тук да си почива. Добре, това е финалното ти решение.
Еми, това е финалното ми решение. Номер 5 е Стела. Или, ако не е Стела, е човек, който по някакъв начин ме познава. Мамо! Всички, които гледате, просто искам да ви кажа, че това е супер сложно. Страни ви изглежда много лесно, ама... Не е изобщо лесно. Боже, боже. Еми, Стел, че аз те обичам. Безкрайно много те обичам и дори да не си ти, извинявай, но... Баце, да. Ние сме тук и те чакаме от 5 минути вече. Айде бе, стига бе, купи си. Можеш да си смакнеш маската и да се обърнеш, ама такова бавно и славно. Това ли е финала? Чакай, давай, давай. Уважаеми зрители, това ли е финала? Сваляй маската, сваляй маската. А къде е 5 и 6? Сваляй маската, сваляй маската. Ти ще ми кажеш ли кое е това? Да, ще кажа. О, Боже! Готов ли си да разбереш кой е бил 5 и кой е бил 6? Аз искам само да питам вие двамата откъде се познавате. Не казвам. И само вече то решението е взето, бацето се прецака. Но кажи му, моля те, че това не е ленивец. Не е ленивец, котка е. Тоест? Тоест? Означава, аз съм номер 5, но не е ленивец. Печелиш, баце! Чакай се сега на Малеле, малеле! Толко не съм се радвал, като бях на финала на къщата на инфлуенсърите. Мале, много се радвам! Ама как? Зачакай, откъде накъде е ленивец? Ти защо е мъртва? Как стана това да цуниш Стела по бузата Дима Чорбов? Ааа, аз се цунах, имам жаре. Чакай, извинявай. Ти как се казваш? Ивелина, приятно ми е. Приятно ми е. Ама ние сме се виждали на бомба. Чакай, бе. Сега що се правиш, че не се познаваме при положение, че вчера бяхме заедно. Не, лада така, виж всичко е. Това е пред запърта камерите. Не, бе, базика, това няма познавам тази жена. Ти знаеш ли, а рибката? Не те познавам. Не знам. Може ли само да кажа нещо? Но вие наистина ли не се познавате? Не. Виждали са се, но той не помни най-вероятно. Не, сега сериозно. Само да кажа нещо, моля ви. Сандев ме избра заради ленивеца, да. А аз нарисувах, направих котка. И другото нещо, което искам да те питам. Ела тук, ела сега. Щеш да ми да набие. Не, я познавам, знаеш. Да. Това дънки ли са ми, кажи. Виж, Сандев, сега с дънки ли си облечен? Чакай, че е много, чакай. Ти обичаш да носиш дънки. Ти ми избра екипчето. Анцук, ами да. Ма аз съм постоянно с такова, ама вкъщи, ама вкъщи. Еми да. Ама той каза, че не носи. Ама вкъщи. Аз така навънка не съм по спортния екип. Ама то кой е казал вънка или вътре? Абе спечелих. Благодаря за аплодисментите. Моля, аплодисменти за бацата. Хора, благодарим ви, че гледахте. Не я пипам наистина, да знаеш, не я пипам, просто... Не, чакай, не така. Аз взимам Йони и торта за неделя също, ако може. А за нас няма ли торта? И аз искам торта. А чакай сега, спечелихте 1000 лева. 1000 лева и хонорара по 5 бона на такова, ние ще се оправим. 24 000 лева. 24 000 лева, това е. И искам да ти кажа, че те обичам нано пенис. Еми, с това може да завършим този епизод. Оставете лайк, споделете видеото с приятели, бъдете живи и здрави, чао и до нови срещи, скъпи приятели. Са скандалите продължават. Еми, пожелаваме ви весели празници от целия екип, бъдете живи и здрави и ще се видим много скоро пак. Чао!